Няма по-голяма любов от тази човек да даде живота си за своите приятели. Исус го казва това, не аз. Няма по-голяма любов от тази човек да даде живота си за своите приятели. А Исус точно такива не нарича приятели. Ние сме Негови приятели и Негови последователи. Ще кажем ли амин за това? Амин. Ти последовател ли си на Исус? Как се различаваш, че си последовател? И днес ще видим няколко точки в това, което Бог е сложил в сърцето ми. Днес това е тревожно за моето сърце, защото много хора казват: Господи, Господи, а пък не изпълняват волята на Бога. И ще очакват един ден да бъдат спасени, нали така? Но знаете ли, когато ние дадем жертва на Бога, ние не трябва да дадем жертва на Бога с предразсъдък. Ние не трябва да пеем на Бога, че можем да пеем. Ние не трябва да пеем на Бога, че имам талант да пея, но аз трябва да пея на Бога, защото хвалата ми, която ще давам към Бога, тя ще носи изцеление в душата ми. Понеже Бог казва: влезте в дворовете ми със славословие. Със славословие. Ако ние влизам в дворовете на Бога с песни, химни, да славословим името на Царя, ние няма да бъдем същи. Няма да сме онези страхливи, както беше Петър страхлив и каза: Господи, аз ще умра с Тебе, ако се наложи. И в един даден момент Петър имаше страх по себе си. Каза: не съм бил с него. Аз не съм бил с него. Аз не съм бил с него. И накрая търбата засвири, че Петър имаше страх в себе си. И знаете ли, страха в себе си, когато има човек, страха носи наказание. Пленник ставаш на страха. Започва да се страхува за живота ти, започва да се страхува за семейството ти, започва да се страхува за финансите ти, започва да се страхува за репутацията ти, започва да се страхува за имиджата ти, който си авторитетен. И знаете ли, това носи наказание в човека. Ние като християни ще прочетеме, знаете ли, искам да бъдем искрени със себе си този ден. Защото темата ще е озаглавена искреното сърце на човека. Искреното сърце на човека. Защо трябва да бъдем искрени, приятели? Снега вали, като виждаме снега, какво виждаме? Чистота. Нали виждаме чистота по цялата земя. Като погледнеш, има всичко бяло и е чисто и въздухът е приятен. Това е искреността в сърцето на човека. Когато ти имаш искреност, имаш чистота, ти излъчваш светлина, ти излъчваш хубав въздух за хората, но когато ти не си искрен със самия себе си, ти носиш тъмнина. И днес ще видим няколко основни стихове от Библията и ще ги прегледаме така, че да осъзнаваме, че какво искаха хората от Бога. И един човек, който искаше от Бога, това беше цар Давид. Искреността, когато живее в сърцето на човека, той винаги ще бъде светлина и сол на земята. Без искреност може ли да живееш с твоята съпруга? Искреността символизира доверие, любов, състрадание. Искреността символизира благост, милост. Искреността символизира дълготърпение, седълбоздание към всичките хора. Нямаш искреност, нямаш нищо в сърцето ти. Почваш да бъдеш човек, който ще лъжиш, ще мамиш, ще крадеш, ще правиш щуротии, прелюбодейства, неща, които ще те нападнат като онова, което Бог изпрати
наказание, когато не си искрен. Исус беше искрен. Ще помоля само брат Радослав да отвори една снимка и да назовем нещата според Библията. Алелуя. Вижте една снимка, която днес може да видим. Какво виждаме тук? Кои са тези хора, които ги виждаме? Забележете, тук има везни. Тук има един цар, тук има следващ цар. Този цар, който е от дясно ми, тук от ляво е другия цар, но ще се обърна така към вас и той пада от лявата ми страна. Този цар, знаете ли кой е? Цар Навуходоносор, който не беше искрен със себе си. И Бог видя сърцето му. И ние забелязваме тази история, че Бог какво направи с този човек. Ако няма искреност в човека и в сърцето му, означава, че няма смирение. Идва тогава гордостта, че той е най-великият цар. Тогава неговата искреност се загуби някъде. По принцип нашата искреност се загубва. Или т.е. нашата истина в нас някъде се загубва. И този цар решава да направи нещо. Какво прави? Идва гордост от него, казва се, аз съм най-добрият цар в Израел. Тогава Бог какво направи? 7 години го накара да пасе за животните. Халелуя! И днес ще преминем към Словото на Бога и нека да отворим. Знаете ли, малко ще четем сега повече. Първо Коринтяни 5 глава от 7 до 8 стих. Тук апостол Павел призовава християните. Към какво ги призовава? Към какво се призовавам ти и аз днес? Към чистота. И това носи искреност в тебе. Може би да те намразят за тази искреност в тебе, но ти ще бъдеш един ден оправдан пред Бога. Понеже ти си бил верен и искренен. Вижте какво казва Бог. Да предадем такъв човек на Сатана, за да за погубване на плътта му, за да се спаси духът му в деня на Господа Исуса. Хвалбата ви не е добра. Не знаете ли, че малко квас заквасява цялото тесто? Очистете стария квас, за да бъдете ново тесто, тъй като сте безквасни. Защото и нашата Пасха е Христос, биде заклан за нас. Слава да бъде на Бога! Какво Павел казва с други думи тук? Очистете сърцата си и бъдете искрени. Към кого да бъдем ние искрени, приятели, брати и сестри? Не с стар глас, злоба, нечестие, а с безквасни хлебове от искреност и истина. Може ли да отворим 51 Псалом 6 стих? Алелуя! И Давид тук се моли. Какво се моли този Давид? Ето, понеже желаеш искреността вътре в човека, научи ме на мъдрост в скришното на сърцето ни. Какво желая Бог днес от теб и от мен? Искреност, и когато имаш искрено сърце, в тебе се поражда и мъдрост. Когато нямаш искрено сърце към ближния си, ти не може да бъдеш мъдър човек, защото искреността произвежда мъдрост. Давид казва, ти желаеш в моето сърце искреност. Искреността произвежда мъдрост, произвежда чистота, произвежда благост, искреността. Но когато аз и ти не сме искрени, не може да угодиме на Бога.
в света с простота и Божията искреност. Павел свидетелство има на своята съвест. Когато имаш искреност в тебе, съвестта на човека е чиста. Ако и да се избъркал някъде, тази съвест те изобличава в тебе. Когато ти си искренен със себе си, ти започваш да се покаеш и Святия Дух идва в съзнанието ти и той го очиства от всеки грях. Без искреност може ли да угодим на Бога? Когато ние още не сме познали Бога, аз бях един човек в света, който всеки път лъгах, всеки път прави шунти, всеки път прави беззаконие. И моята жена, знаете ли какво ми каза? Накрая ще те напусна. Тя е свидетел. Защо? Защото нямаше искреност в моето сърце. И да си съгрешил, и да си паднал някъде, бъди искренен, като Давид, който е съгрешил и какво направи? Той се е покаял. По-добре казва да падна в Божиите ръце, отколкото да съм в ръцете на хората. Защо? Хората ние нямаме милост, приятели, брати и сестри. Защо Бог иска да сме искрени? Това не означава, че само да си искренен. Това означава, че ти трябва да говориш истината. Ще бъдеш намразен. Може и да те гулят хората. Може и да те обвиняват хората. Може би хората да говорят зло за тебе, за твоя дом. Може би някой да казва, че ти не става за нищо. Защо? Защото искате ли да знаете, искреността изкарва гредата от човешкото око. Когато говориш искрено в човека, ти изкарваш гредата му. Ти изкарваш гредата от окото му. И защо Павел казва простота и искреност? Павел беше толкова обогатен от слово, толкова знаеше, че той променяше Римската империя. Може ли ние днес да променим един човек, приятели? Нека да бъдем искрени. Може ли с нашата хода, с нашето знание, с нашето говорене, с нашите дела да променим един човек? Може ли? Защо? Защо? Павел казва с простотата, с искренността. Искренността води човека до покаяние. Искренността води човека до осъзнаване. Искренността води човека до победа. Искренността, знаете ли какво е? Тя никога не казва аз не съм. Искренността и никога не търси оправдание. Искренността и никога не търси друга врата. Тя е намерила вратата и тя е вратата Исус Христос. И днес трябва ли да бъдем искрени с 100%? Дори да бъдеш намразен заради тази искреност, но ти ще бъдеш свободен в Господа. Когато ние допускаме в живота ни неща, които ни запленяват, и ние, мислейки, че служим на Бога и мислейки, че когато идваме на църква, през останалото време аз може да лъжа, може да крада, може да направя всичко. И като идвам на църква, ами ще бъда искрен, защото там е Господ. А не е ли на лъка Господ? Не е ли в стаята Господ? Не е ли на работа Господ? Не е ли навсякъде Бог? И ако ти не си искрен във всяко отношение и във всяко време и минута, означава, че ние служим под религия. Ние служим под закон. Ние служим под буквата. Алелуя! Не знам дали ме разбирате днешния ден, но говоря за искреност. Може ли Исус Навин 24 глава, 14 стих? Какво прави този Исус Навин?
Има призив. Както днес има призив. Исус нали 24:14. И той призива беше към израелтяните. Какво им говореше Бог чрез устата на Исус нали? Чуйте. Сега прочее. Бойте се от Бога, от Господа и му служете с искреност и истина. Сега прочее. Бойте се от Бога. Знаете ли, че страхът от Бога е начало на мъдростта? Знаете ли, че страхът от Бога те трансформира на ново ниво на вярата? Знаете ли, че страхът от Бога не те кара в пленничество, а те кара в свобода и радост? Има два вида страх. И един страх носи наказание, друг страх носи свобода и радост. Амин. Сега прочее, бойте се от Бога и служете му с искреност и истина. Призив. Това е призив, приятели. Днес, ако ти и аз сме в такова състояние, до сега не сме служили с искреност и истина, време е да го направим. Време е да поставим цел в живота ни. Всеки човек има цел в живота си. И едни постигат своите цели, едни не ги постигат. Но искам да ти кажа, ако ти поставяш цел в твоя живот, Исус Христос, всичко ще постигнеш на тази земя. Без значение. Защото целта ти е не друго нещо на земята, а целта ти е Исус. Да придобиеш Исус означава да имаш цел за Исус. Алелуя! Амин. И днес много хора изгубиха целта Исус. Ама как така? Да, истината е. Няма ли искреност в твоето сърце? Ти си изгубил целта Исус. Когато си искренен, ама чакай откъде да започна? Почни от себе си. Може ли да погледнеш собственото си лице? Как ще погледна собственото си лице? Има огледало. Имаш ли вкъщи огледало? Тук имаш ли огледало? Може ли да издигнеш твоето огледало? Ето. Господа те благослови. Има огледало. За твоето физическо лице има огледало. Но за духовното ти лице има също огледало. И това е Божието Слово. Физическите лица могат да ги гледаш в огледалото през всяко време, дори може и на телефона. Ето, аз се виждам. Но духовното лице само един единствен начин има. И това е Словото на Исус. Алелуя. Словото на Бога ще открие духовното ти лице и Словото на Бога ще открие всяко петно върху духовното ти лице. Не с цел да те осъди, а да те очисти. Амин. Амин. Той няма да те осъди и да открие в лицето ми духовното петно. Аз ще помоля Бог, защото имам искреност в себе си. Искреността признава греха си. Когато не си искренен човек и винаги ще търсиме вратички да излизаме, да казваме, да говориме, да се оправдаваме и накрая, знаете ли, пак няма да излизаме оправдани, за съжаление. Ще излизаш оправдан, когато си искренен със себе си и да казваш: Господи, ето аз съм човек немощен от плът и кръв. Допуснал съм грехове в живота ми и аз сега желая, Господи, не моята искреност, а Твоята искреност. Тя да завладее сърцето ми и ума ми. Амин. Хора, знаете ли какво ще стане с дявола?
ще бъде смачкан, както казва в Битие. И забележете, че Битие казва, ти ще му нараниш главата, а той ще ти нарани петата. Днес дявола толкова е ядосан на християните. Но знаете ли, ще го победиме само когато имаме искреност. Чисто сърце, чисти мисли, чисти мотиви, чисти взаимоотношения. Тогава ще победим дявола. Знаете ли, че тези врати са Божии врати? Чисто взаимоотношение, искреност, чисти мотиви и чисто виждане. Това са врати, които дявол не може да ги отвори, приятели. Не може, защото неговата врата ще бъде стопирана. Когато ние имаме такива неща вътре в сърцата ни, ние ще бъдем не само лидери, а ще бъдем носители на неговата благодат. Когато ние нямаме искреност в сърцата ни, тогава ние сме носители на тъмнината. Съжалявам, че го казвам. Но надявам се, като човек говоря, надявам се да нямаме такива мотиви в сърцата ни. Продължаваме. Халелуя. Може ли да отворим Тит, 2 глава, 7 стих? Нещо отидеме малко към по-младото поколение. Но сега за старото говорихме, сега ще говорим за младото поколение. И тук казва Божието Слово наставление към младите да показват във всичко, в себе си пример на добри дела, в поучението си да показват какво? Искреност и какво? И сериозност. Чувате ли какво говори Господ днес? Искреност и какво? И сериозност. Нека да ви давам един пример. Ако аз не съм сериозен човек, ако ти не си сериозен човек, как ще погледнат хората към теб? Брати и сестри, може ли нещо? Може ли да ми помогнете в този момент? Как ще погледнат хората към тебе, ако ти не си сериозен? Хората ще погледнат към тебе, че ти си несериозен. Няма само несериозен, ще погледнат към мене и че съм лъжец отвърху. А Бог какво казва? Искреност и сериозност. Когато ние казваме, че ще отидем, ние трябва да отидем. Няма да отиваме, ние не трябва да отиваме. Ще направим това, ние трябва да го направим. И тогава какво излъчваш? Сериозност. Какво казва? Брат Стефан, той е сериозен човек. Съпругата му, те са сериозни, те са Божии хора. Ние виждаме в тях сериозност, виждаме искреност. Кого представляваш това? Представляваш Бог. Този млад мъж, това млада момиче, тя е сериозна, тя е добра, тя има искрено сърце. Виждате ли нещо в момента, разбирате ли? Искреността да води към победа. Бог не търси хора, които са несериозни. Бог не търси хора, които са колебливи. Бог не търси хора, които са лицемерни. Бог търси хора, които са сериозни. Имаме хора в квартала, които са просто несериозни. Ти го знаеш, този човек, че е несериозен. Може би в този момент да ти казва истината, обаче няма да му повярваш, защото ти го знаеш, че е несериозен. Такива ли Бог ни иска нас, приятели? Апостолите бяха ли сериозни?
бяха. Дори и до смъртта си бяха сериозни и държаха Словото на Бога. Алелуя. Притчи 12 глава 22 стих подчертава: лицемерните устни са мерзост за Господа, а тези, които действат вярно, с Неговата наслада. Лицемерните устни, какво казва Библията? Лицемерните устни са мерзост за Господа, а тези, които действат вярно, са Негова наслада. Коя Негова? На кой? На Господа. Бог се наслаждава на хора, които говорят истината. Бог се наслаждава на хората, които са искрени. Бог се наслаждава на хората, които почитат Неговото име с покорство, с искренност. Той не гледа като тях, като загубени или провалени или убити. Той се наслаждава. Библията го казва това, аз не го измислям от себе си. Нали четете заедно с мене? Лъжливи устни са мерзост пред Бога, а оние, които постъпват вярно, са наслада за устата му. Алелуя! Той винаги се наслаждава на хората, които са верни. Колко трябва да си верен, бе, приятели и брат и сестри? Бог казва: на малкото си бил верен, над многото ще те поставя. Това само може да го направи искреното сърце. Днес ще бъдем ли искрени? Амин. Алелуя! Трябва да бъдем. Ако искаме да живеем с Бога, трябва да бъдем искрени. Алелуя! Петдесет псалом. Искреността на сърцето Бог не се интересува само от външния ритуали, а от вътрешната чистота. 51 псалом. Искреността на сърцето Бог не се интересува само от външни ритуали, а от вътрешността и чистотата. Против лицемерието Исус строго активира фарисеите за тяхната липса на искреност. Искрената любов, Римляни 12 глава 9 стих. Искрената любов християните са призвани да обичат без преструвки и лицемерие. Ето това е истинската любов. Без да се преструваш и без да лицемерстваш. Преструвам се, обичам те много, но в същото време в сърцето ми има зло, да е зло. И днес аз се надявам и вярвам, че Господ Бог говори на всички нас. Аз се намирам в това, което съм прочел. Бог го е говорил за мен. Всяко дадено слово идва от небето и слиза, казва, и напоява до костите вътре в Господа. Човек. Искреното сърце привлича вниманието на Господа. Искреното сърце носи помазанието от себе си, носи помазанието. И заради в многото от нас, християните, не се получават нещата, понеже не сме искрени с хората. Не сме искрени с себе си. Не сме искрени с приятелите си, с родителите си, с близките си. Не сме искрени с съпругите си, с съпругите, с мъжете, с жените. И днес аз взимам решение за мен
Това всичко, което Бог ми говорил, това е за мен. Да бъда искрен и накрая какво става? Искрената любов на християните християните са призовани да обичат без преструвки и лицемерие. Когато има преструвки, бягай далече. Ама точно далече бягай. Ама много далече. Когато има лицемерие, още по-далече бягай. Защото в съвършената любов няма лицемерие. Няма лицемерие. Заради аз се намирам тук в тези точки. Те са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 точки. Това е Божието Слово. Никой не може да измисли Словото на Бога. Бог го вече е измислил, Той го изпратил чрез Святия Дух. Така че бъди искрен. Искрен със себе си. Когато грешиш, падаш. Моли се, покай се. Ама се грешил си против някого. Бъди искрен, побързай, искай си прошка. Ама наранил си някой. Ако не може да го достигнеш, телефони имаме. Имаме фейсбуци, месенджери, тиктоци вече имаме и инстаграми. Да. И ще намериш начин как да се свързваш с този човек. Искреното сърце никога не може да лицемерства, приятели. Разбираме ли, че Бог обича искрените сърца? Никога не може да лицемерства. Искреното сърце никога не може да обича фалшиво. Той или обича, или не обича. Няма средно положение. Често пъти ние искаме да има средно положение, но не може, не става, не се получава. Така че днес е време да възстановим взаимоотношенията си с Бога и да не допускаме компромиса в живота ни. Искреността води човек до покаяние. Не знам колко го вярвате и простите. Искреността с Бога води човека до покаяние. Давид беше искренен, съгрешил, убил своя подчинен Тамурия и направи зло с жена му, беше искренен и каза: Господи, прости ми, съгреших против Теб. Той не отиде пророка при него и да му казва: един богаташ имаше много овце, дойдоха му гости и виж, пророчеството не идва така да ти говори директно, ти трябва да го разбереш. И когато има отговор върху това пророчество, трябва да го приемеш. Да. И той започна и пророка му казва: добре, да според тебе ние какво трябва да направим с този човек? Нали, богаташи дойдоха му гости и той имаше много овце, а по един бедняк имаше една овчица и богаташа взе и закла на бедняк овцата, а той имаше много овце. Нали, Словото така го описва. И пророка го пита: добре де, какво трябва да направим с този човек? И той, царя на Израел: ами този човек заслужава смърт. И чуйте отговора към Давид. И знаеш ли кой е този човек? Това си ти. Как ще се почувстваме ние? Ние, като християни, не може да търпим едно изобличение. А как ще се почувстваш, когато идва изобличителният дух? Да казвам: и това си ти. Как ще се чувстваш? Към края сме, гледам, че започвате да се движите. Господа ви благослови. Стойте в Господа с искрени сърца. И накрая ще кажа, че чистите по сърце ще видят Божието лице. Амен. Нека да бъдем чисти по сърце. Ама падна: Боже, прости ми, покаявам се, искам да съм при Тебе. Така че семейство се гради с искреност и доверие. Няма ли в едно семейство искрено?
знаете ли, по някой път искреността върчат искри. Искри върчат. В семейството между мъже и жената. Искри. Но знаете ли, в искрите, знаете ли кой е Господ? Той окордява и смирява. И после след тези искри, знаете ли кой е? Любов. Алелуя. Идва любов. Така че Господ Бог да благослови всички. Има жени, които са в трудно положение, а има и мъже, които са в трудно положение. Нормално е. Светът е такъв. Светът е такъв. Но знаете ли, нека да бъдем искрени и да търсим лицето на Бога. И знаете ли, когато търсим Неговото лице, тогава ще бъдем обновени на душния тяло. Силата ще се поднови. Дори много зле да се чувстваш. Дори много отвърган да се чувстваш. Дори нещо да те се е случило в живота ти и си казваш, аз се провалих, аз не мога, всичко свърши, приключи. Там ти, където си приключил, Бог започва. Бог започва, така че искрени сърца и незлобливи, казва Господ. Благодаря на Бога за това прекрасно време с всички вас. Да, може би някои хора не са в църква, не знам каква е причината. Но знаете ли, крадеца идва да открадне, да погуби и да убива. И ние като, хайде нека да го кажем като в нашия език, като падари, ние трябва да пазим. Като стражари, ние трябва да стоим. Ти си стражар в Божията небе. Амин. И може да се обърнеш наляво, надясно и да погледнеш кой човек го няма тук. И ако имаш възможност, звънни му, питай го, може ли да бъде полезен нещо за теб? Защо не си бил днес на църква? Какво стана? Това е семейството, брати и сестри. Това са агнетата, това са овцете. Когато нещо става, ние трябва да бъдем на позиция да воюваме за хората. Защото дявола е хитър. Той е хитър, ако успял да измами образа, колко повече няма да измами. Образа, който Бог го създаде, Адам и Ева. Той днес е измамник. Той иска да измами хората. Иска хората да не бъдат никога радостни. Иска хората да бъдат все в тъга, все в търмоз, все в притискани, все в отчаяние, все в огорчение. Никога дявола не оставя хората да бъдат радостни. Но Бог е този, който дава радост. Ако има една такава песен, ако има нощ плач, сутрин идва радост. И искам да ти кажа, и днес е това, което Бог иска от теб. Взимай време с Бога. Влез във вътрешната си стаичка и взимай просто това време с Бога. Взимай го в молитва, в четене и в пребъдване. Там Бог иска да ти говори, не знам кой си, коя си. Взимай това време, осамоти се. Има такъв период за вярващия човек, когато трябва да се осамоти с Бога. Бог не отиде с всичките 5000 души горе на планината, за да се преобрази. Той отиде с 3 хора. За да видят, че Бог е святъл. И Петър му казва, дай да направим 3 шатри за тебе, за Илия и за
Така че това е друго нещо, но взимай това време с Бог. И да видиш, ако до сега не си бил искрен, как Бог ще ти даде тази искреност. Господи ни благослови. Радвам се наистина за всички и вярвам, че това, което Бог ни е говорил, ние днес ще го прилагаме. Аз ще го прилагам. Няма значение дали ще ми е шеф, дали ще е моята съпруга, дали ще е църквата, дали ще кой ще е. Аз искам да бъда искрен с всички и да говоря истината от сърцето ми. За да бъдеш употребен, издигнат. Нали всички сме служители, служители. Без значение дали ти си на стола или си на обода. Но за да бъдеш издигнат, вярата има стъпала. Не знам колко хора знаят, че има вярата стъпала. Ти се качваш на по-голяма вяра, когато ти си искрен